И какво става, хора? Да, това е моят глас. И сигурно се чуете, защо ползвам моят глас? Нали не го ползвам обикновено? Хора, както знаете, стигнахме 20 абоната на YouTube. И не съм качвал от много време, така че днес ще завършиме La Liga евента. И също така ще отвориме дейли пакетчето на Anniversary евента, т.е. дейли бъндъл, така че нека направо да почваме. Айде да купуваме, да не се паде нещо хубаво. И айде да отворим, моля. И какво е? Италия. Сием. И какво ще е това? 98 оварал. Окей, става. Не е много зле, ама не е много добре. Така, нека завършим евента, хора. Да, пишете долу в коментарите, между другото, колко оварал ви е отбора. Интересно ми е да знам. И финалът е едно Ел Класико. Мале, как така толкова силен, бе? Нека видим. Мале. И да, нека почваме финала, да спечелиме. Само да ви кажа, не съм най-добре в геймплея, така че да. Може да видим, че брото няма много добър Wi-Fi. Карвахал на Белингам. Опа! Шуамени. Ембапе. Между другото, също така може да пишете долу в коментарите Реал Мадрид или Барселона. Че ми е интересно да разбера. Обаче тук не е нещо много опасно. Не! 1-0 за тях. Пиша не е токсик, така че нека му отвърнем. Супер, че не е токсик, пича. Много мраза, когато хората са токсик. Ама да. Не се нервете за глупости, хора. Сега... Окей, даваме. Върде Левандовски отне топката. Чакай. Едър Милитао на Родриго. Слаб пас. Засада. Та, пичи няма много добър Wi-Fi. Ето сега му се горе-долу така се сменя. Но не го съдем. Хората имат различни Wi-Fi и такива. Вини! Исках PowerShot, ма явно съм такова. Не. Франки де Йонг. Окей. Окей, хора. Опа. Обаче тук е, моля, Куртуа. Как го спаси.
Мале. Първото по време свърши много за пича, много добър гол вкара. Нямам какво да се лъжим, нали. Ембапе сега. Оп. Между другото, много се извинявам, ако екрана ви е прекалено малък. Много се извинявам. Просто няма какво да направя. Само така мога да записвам на моето приложение. Може и в бъдеще да видим нещо. Ще видим. Окей, тъч. Окей. Окей. Сега. Ембапе. Окей, вкарахме. Нека да не сме токсични към пича. Все пак той не беше токсичен към нас. Даже скипвам Celebration. Давам хендшейк. Опа. Изчекайте, хора, трябва да спра за малко. Има един проблем. Добре, хора, оправихме го. Ох, какво спасяване направи Тибал Куртуа и ни спаси. Нямахме време да направим финта. Окей. Фал. Лида. Фал за Барса. Не. О, града. О, това беше близко. Трябва много да внимаваме. Не. Гол. Да, сигурно ще ни бият 83-та минута. Ще трябва пак да пробваме. Да, ама ще видим. Може и да стане нещо, аре. Окей. Вилкам чува мен и не. То вече са ни били. То се знае, ама нека си доиграме матча. Оп. Так му страдахме, ама свърши матча направо на пича. Нека му изпратим емот. Добре се справи. Нека пак се опитаме дано този път да стане. Защо Лас Палмас? Не знам, може и да е лесно. Хора, между другото, ако искате да ме френднете, ето това ми е юзера nickbglitofficial. Ще видим, може да ви акцептнем френд реквеста и да играем някой път. Да. Хора, нека почваме с мача на щопка. Ето така. Добре. Бъгваме малко. Окей, пича взе топката. Но ние се върнахме.
Защо ще е корнер? Пича горе-долу играе добре. О, това беше много хубав пас. И фада. Това се беше фаунче. Добре, той даже не помисли, бра. И тъч за нас. Към Мбапе. Окей, чакай. Тук обаче Кортуа ни спасява. Тук може да вкараме? Да. Гол. Айде. Карахме. Няма сме токсични към пича, така че нека му дадеме. Така. Да си стиснем ръцете. Окей, Кортуа спаси. Белингъм на Мбапе. Това беше добър шанс игра. О, тук Ендрик мога да вкара? Не, избини топката. О, тук мога да вкара. Знаеш какво? Ще го оставя да вкара. Той подаде. Некой ще вкара. Чакайте, хора, ще направя нещо. Ще подам на Кортуа. И ще си вкарам автогол. Ще му дам по един гол. И топката излетя. И хора, чакайте малко. И хора, спечелихме на матча. Ако ви е харесало видеото, се абонирайте за канала ми. Това беше от мене. Благодаря за 20 абоната. Чао!